Здравейте хора, в днескашния епизод сме с един мой казва добър приятел. Може да видите неговия YouTube канал, а именно Vortex. В днескашното видео ще играем Minecraft. Решихме да разнообразим малко, като ще играем паркур. Минахме 3 нива, мисля, че най-много 4, за да видим за какво става въпрос. И да продължаваме на тези път. Ти да кажеш нещо? Какво съм забравил? Да започвам. Да се абонират, например. Да, който иска може да лайкне и да се абонира с камбанка, за да изпуска Започваме. новите видеа, които ще качваме. Това ниво малко го различихме преди да почнем. Месец. Моят клан закъсмех. Давай, Бако. Бако, Вортекс. Бако, Вортекс. Ето, Бако, Бако. Давай, Бако, Бако. Ти. Давай. Вярвам в теб. Само не е падай. Ще ти плесна пръстите. Ако паднеш. Не, ти. Давай, Бако. Давай, Бако. Давай, Бако. Давай, Бако. Бако, Бако. Бако, Бако. Бако, Вортекс. Бако, Вортекс. А сега? Бако, Вортекс. Сега тук. Сега май тук влезам. Защото май там е врата, там е влезам. Не, бе. Добре. Не там, бе. А на къде? Коса. Има блокче. Това. Има блокче, господине. Има блокче. Сега, пуснем. Брат, що не скача, бе? Защото трябваше от най-отгорно. Дали? А не от по-долу. Абе, Лети. не ме бута. Аз съм готов. Чакай. Чакам телефона. Къде? Сега тук трябва да скоча. Не знам къде си. Да, там не скачаш на своема. Ама, като скачаш на своема, не цъкаш спейс, защото те спира надолу. Майко. Просто скачаш и се оставяш и си контролираш само мишката и цъкаш W. Трябва да ти го. Значи сме. Ево как чета. Какво? След това блокчета там горе. Брат, вода. Аз го минах. Ако скочи тук, бе. Какво? О. Там как скочи? Къде, бе? Тук. Чего? Тук. Все. Тук и все напред. Към оградите. Оградите пред теб.
Аз те разлучвам. Иди ли памет? Къде трябваше да скоча? На оградата ли? Да. Да, малко вика. Нагоре. Тук. И сега, при мен, ама не ме да напомня. Брат. Ботнам. Гле. Ще та даря. Не се сме. Мисли. И това беше всичко за днешния епизод. Следващия епизод почваме това ниво. И следващото ниво е Лорден ниво. Трябва поне да се качим там. Така. И това, е, и това беше всичко от днешния епизод. Да ви хареса. Други епизод ще се опитаме Няма да да има. минем над 10 Втория епизод нива. няма да има. Няма да си го причиня втория епизод. Какво? Шегувам се. Втория епизод, ако искате, пишете. Ако искате нещо различно, пак пишете. И да не искате, пак пишете. Така че пишете. Като цяло, пишете долу в коментарите, искате ли Ще пишем. втори епизод. Ако Ще искате, пишем. пишете, ако не искате, пак пишете. Точно. Еми, Ще това пишем. беше от нас, хора. Абонирайте се, лайквайте и до нови срещи.